gonna hop, gonna rock the spot, gonna make everybody wanna rock, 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 gonna Oh. Надявам се, сте се настанили удобно. Почваме така. Не знам едно-две неща, като стане въпрос за хип-хопа. Подозирам, че възхода е част от дълбоката пропаст. Нямам си идея колко ще спия до вечера. Красотата на една култура изтъкана в противоречие, но не може да спре музиката да тръгне навсякъде. Неоновите клубове, тъмните паркове, дори в кротката семейна обстановка на вечеря. Малката щерка почва да тропа и да пее. Хип-хоп е явление на основата на идеите на света. За всеки смята се свободен да живее. И да, живота е супер по-голям от теб и супер страшен, но си винаги с едно момче може да е друго яче. Имало едно време там в мегаполиса, събрали се хорица, създали история и всеки от тях обичал да танцува усмихнат, но това съвсем не им пречело да учат и мислят. Тия хора са малко, винаги ще бъдат. Вервате ми или не, но бих ли ви излъгал? Лесно ли е в порутена сграда сред развалини от омраза? Не, става само ако аз и ти допринасяме. Но също е доста важен мигът, в който си плакнат тъшаците с вражеска кръв. Не ми говори с тоя тон, сега ще кажа с какъв има разлика между това да си гладен и това да си тъп, между прав ти път и правя ти път. Но и ти като мене си амалгама от двата типа, война и поета. Така ги деля, и то по нещата, които ядат. Поета е сит с мечти, война се засища с плът. Важното да преосмислиш гладът. Моя глад е за фънк, но сънувам и жици. Семпли от етно до техно, 808. От прашните брекове до слушалките на дре. Мога да ти разкажа много, сако чакай да загреем. Откъде да почна? Генът е писал в темата 78. Но тя не е толкова интересна, дева. Не и колкото 79-та. Тогава излиза Rapper's Delight. Основани са Cold Crush 4 и Furious 5. А Fab 5 Фреди вече светска личност. Rocksteady са превзели всичко. Аре, почваме. Наистина. Ама какво става нататъка? Кажи ми. Еми 80-те го. Кажи ми. Окей, Wild Style, Beat Street, Star Wars, Breakout, тагове, влакове, бомби, Син, Краш, Таки и Донди. Не съм бил там, но да, трябва да се помни. 82 до 84 всичко на хип-хоп сцената просто сцепва и изкъртва. Бамбата прави турнета в Европа. Би-бой, райтери, МС-та, диджеи, само легенди, целата поста. 88 златната ера на рапа започва с писиката безкрайен, имената се точат. Juice Crew, Public Enemy, BDP, Ultramagnetic, Раким и Рики Ди. От Beastie Boys до Ghetto Boys, Run DMC. А DMC турнири вече имат близо 30 години. 9-0 първото шоу на Стречи Бобито. Легендарни MC-та и диджеи на живо. Първото International Боти. Музиката и културата лека по лека почват да живеят отделни животи. Рап е прекалено противоречив. Просто кажеш какво си искаш, после взимаш и пари. Но независимо кой си, какво си, трябва си луд. Ако не си слушал нас, Биги Пак, Cyper си Лу, Tribe to Life, NWA. Първия път като чух факт да полиси бях опоен пети клас, Еминем без да знае за Scribble Jam. Фестивала бащица на маса независими артисти, оригиналната им мисъл. Слушам тях не защото са underground, а всеки друг е фейка, защото вече съм прекалено голям за да слушам Дрейк. Имам изградени вкусове, познавам множество неща и интересни факти. Луд съм бе, така че ако имаш въпроси, пиши по скайп, не мога да вкарам историята на хип-хопа в един фристайл, брато.